Фестивалът Августиада се проведе в регионални исторически музеи и бе съпътстван от богата музикална и кулинарна програма. Форумът бе открит официално от областният управител на Стара Загора Живка Ладжова, заместник кметът Иванка Сотирова, Олег Стоилов, председател на Търговско-промишлената палата Стара Загора и Галина Нифоро, управител на Ойно Рамо. Мястото на срещата не е случайно. Една символична улица в историческия музей, където си дават среща минало, настояще и бъдеще. Популярността на нашия форум расте много бързо. Гаранция за това са участието на винарски изби не само от България, но и от Гърция, Турция, Македония, Австрия, има и френски изби. Приветствие отправиха заместник ръководителят на мисията на Австрийското посолство и Михаел Ангерер, търговски съветник на Австрия, България. Много се радвам, че мога аз да участвам на ние да участваме с австрийски хубави вина и както мога да ви представя също господин Кучера, който съместник посланник тук, който кара третата част на нашия хубав фестивал. Културата в главна музиката. Събитието превърнаха в празник танцьорите от полуостров Халкидики и актьорите от младежката театрална студия Сцена 99, които пресъздадоха ритуала Дионис слиза при хората. Известните класически акордионисти от Австрия Пол Шуберт и Атанас Диновски изнесоха концерт в лапидариума на музея. Тази година Августиада събра заедно не само жители на Стара Загора, но и много гости от чужбина. Лица е от Стара Загора, но от 20 години е гражданин на Швейцария. Дошла е в родния си град специално за фестивала. Нарочно сме се отделили време, за да посетим това хубаво събитие. Вие сте от Стара Загора, предполагам? Стара Загора, родена съм и съм израснала в Стара Загора и за мен е още по-специално, че в Стара Загора има такива неща. Как ви изглежда за сега атмосферата? Атмосферата е невероятна. Повишен интерес към изложението отчете и главният му организатор Галина Нифоро. Има страшно много хора, които са посетители на Августиада и това е и целта, хората да се срещат, да говорят, да се забавляват и разбира се да направим малко бизнес. Сред стотиците марки вина и кулинарни атракции, разположени на античната улица, изкуството да живеем синтезира президентът на Executive Chefs Club of Greece Парасхос Аксиотис. Аполяси, агапи, удовлетворение, любов, гевси. Вкус, разбира се. Как ни представяте една идеална вечеря или вие как я виждате в съзнанието си? Не той да нико дипно, после се систо фантазисно. Махим го агапас. С човека, с който обичаш? Не. Τίποτα. Ένα καλό κρασί, δύο κεριά και τι, λίγο χταποδάκι. Τίποτα άλλο. Δύο τσάσια βίνο, разбира се, свещи и малко οκτωπότ.